Пичове, ето ни започваме. Очакват и много интересни неща по време на Европейското първенство по футбол. Знаете, че в моят канал, който се казва Пичове, така и много интересни пичове и също яки мацки, защото много от жените са по-големи пичове от мъжете. Също са пичове, да. Това е Светло, той е бивш футболист, не случайно е тук. Приятно ми е. Така е, къде си играл? Да кажем, в Литекс, в Вихрен Сандански, Локомотив София. Ето, обиколил е много градове. Сега в момента е един от управителите на Точно ВОЛ. така. Намирам се в ВОЛ, защото тук ще има много интересни куизове. Ще ви задаваме въпроси за Европейското първенство, ще ви тестваме какво разбирате. Ще има специално определени маси, на които ще отбелязвате вашите отговори и това ще бъде само в някои от вечерите. Но във всяка една вечер от 14 юни до 14 юли е един месец, можете да идвате тук, да гледате на големите екрани. На всяка маса има телевизори. Маса, да. Кажи, тук няма да има проблема, който има в другите заведения. Не. Ало, да ни запазите масата от телевизор, защото където и да седите тук. И идвате и винаги има телевизор срещу вас. Така. Кажи сега, Светло, откъде се роди тази готина идея да го направите това нещо? Ти си свързан с футбола, няма как. Няма как. И естествено, другото, което ми идва на ум е, че да не им мрънкат жените и гаджетата, да само гледате манчове, добре идвате. Да, Тук по-добре си с приятели играете. идваме, събираме се 2-3 часа, 4 часа целия ден може да си го прекараме. Пиене, ядене и добра обстановка. Ще има много интересни промоции, сега ще говорим за Да, тях. да. Даже... Измислили сме много хубаво нещо. Да, точно така. Даже са измислили специално за всяка една държава нещо свързано с... Не, има 24 държави, така че сумата и неща тук може... Ще има, да. Сигурно ще има и грузински коняк, и албански ралтани. И салатата на Кристиано Роналдо ще има. Ти откъде знаеш това? От тук, от там, взел съм я, намерили сме салатата. Намерил си, добре. Така, има нещо, което е специално за това европейско първенство. Измислили сте го и ще го има всеки един ден в менюто. Точно Да го така. поръчам. Поръчай го направо. Поръчам. Заповядайте, Момичета. момичета. Здравейте! Здравейте. Така. То са Ледено, спири, нали? точно така. Ледено стена. Ледена стона биричка. Направо лигите ми потекоха. Имаме. Тук, между другото, с тия малки бири трябва На здраве. 5-6 пъти мерси, да си поръчваш. Ето ги биричките. И това ни е бестселъра. Това ще го предлагаме през целия месец, Добър апетит! през цялото европейско. И Светло, преди да си продължим нашия разговор за футбол, футбол избира и с вкусна храна. Най-вкусната. Най-вкусната храна. Какво си измислил сега? Как се казва това нещо? И Така. с какво си върви? Здравейте, това се казва Комбо 90. Това е картофен чипс, домашен. Ние си го правиме. Това са пилешки крилца, глазирани с терияки сос и леко пикантно. Стандартни пилешки хапчици и домашен уежис. С пикантен сос алиолио и японска майонеза. Защо се казва Комбо 90? Защото ще го предлагаме само през юни месец и малко от юли за Европейското първенство. За всички почитатели на футбола. Ако има продължение и става 120 минути. Чакаме второ комбо да поръчате. Окей, добре. Супер. Не се и притесняваш, че някой тук е на диета, няма да иска да картофи, ще брой калориите и така. Спокойно, те са с патешка маса и спържени. Добре. Да, крилцата са по специална твоя рецепта, нали? Точно Ти така, си да. измислил. Да. Аз и естествено главният готвач И на главният нашето заведение, да. готвач. Добре, кажи го как се В момента казва да го хората? похваляме Николай Колев, може би най-добрия в професията. На здраве. На здраве за Николайчо. За кой сме на европейското? Значи аз съм по-носталгично настроен, имам сантименти. Аз стискам палци за Германия и за Португалия. Едно за Роналдо, едно за Тони Крос, защото може би на Роналдо това ще му е последния голям форум. Това може би той е... Айде да не казваме на колко. Говори се, нали, че ще стисне зъби да избута световното, пък ще видим какво ще се случи. Добре, избрал си много интересни отбори. Германия и Португалия. Ти само за фаворитите си. Така е най-лесно. Така е най-лесно. Така е най-лесно. Кой според те може да направи някаква изненада, да се промъкне, да мине между капките, да стигне до четвъртфинал, полуфинал, знаеш, винаги има Много се надявам за Хърватска. за Хърватска. Много се надявам за Хърватска. Чакай, те са си сериозни, те миналия път бяха на Отбора остаря. отбора Старя. Отбора остаря. Но много се надявам. Стискам палци много. Ще ги питам тук момичетата Теди и Лири, да кажем Теди, Лири и всички, които работят в заведението, през цялото време ще бъдат облечени с Тематично. футболни екипи. Нали? Да. Всеки ще си носи тениска на техния фаворит. Така ли ще бъде? Горе-долу така се Тоест говори. има
фанелки, гащета, Роналдо, чорапи, коври, всичко. бутонки, картони ще се раздават и така нататък. Съдийски екип ще има, картони ще се раздават. Да. Ако създавате проблеми в заведението, тук охраната не ги гони, показва ви жълт картон, И предупреждава. чак тогава вече. Тогава, ако втори път нещо, да, и това после се Ако отразява почнем много да сметка. буйстваме, нали, естествено. Да, така. Добре, колко телевизори има? 9 големи и един огромен. 9 големи. Да, Знаеш, искам се да пробвам нещо тук. заповядай. Може ли? Да, заповядай. Кажи си Огромни, мнението. огромният е там, аз го виждам. Точно така. Между там има един достатъчно, който... Не знам колко, това сигурно е 150 инча, може би. Може и повече, да. Това как хрупка година. Всяка вечер. Чакаме ви тук всяка вечер. Защото... А защо има 4 бии, ние сме само двама души? Освен да си викнем още двама. Ами си викнем още двама. Момчета, елате пием по набира. Заповядай. Каква е тази бира? Най-доброто Хайнекен. Най-доброто. Най-доброто. Според те, докъде ще го карат? Макс групите. Макс Губите. Макс групите. Макс Губите. Здравейте. Здрасти. Добре, ела тук. Здраво, брат. Здрасти. Теди, ела да пиеш една бира. Айде. Мушки си и те. Мушки си ти тук. Ела. Представете. Айде. Ай, първо едно на здраве си направим. Айде, много здраве. Здраве. Значи, след още веднъж да кажем, всяка вечер от 14 юни до 14 юли в Вол, в Люрин, много вкусна храна, готина бира, специални изненади, френски, италиански, португалски, Ще има много игри и много много награди. игри, ще има много награди. Единството, което трябва да направите е да звънете на Теди, да дойдете, да си запазите маса, да гледате мачовете, да се забавлявате с нас и ако ви харесва, елате пак. Чао, чао.